Искаш да направиш автоматизирано капково напояване от градинската чешма, но за по-голяма сигурност и за по-висок дебит искаш да го направиш с FI25 полиетиленова тръба. Как да стане това? Ще използваме сферична канелка с кран от подсилен полимер, програматора Micro+ за една зона, регулатор за налягане на 3/4, водовземки с кран и уплътнител, адаптор от вътрешна резба, ПЕ колена, крайна полиетиленова тапа, крайни скоби за маркуча и ПЕ тръба. Започваме от сферична канелка с кран. Сдави програматора Micro+ към изхода на канелката, така ще можеш да задаваш кога и колко дълго да се полива. След програматора постави регулатор за налягане 3/4. Той контролира подаването на вода с налягане от 1 бар и предпазва капковата система. Свържи полиетиленовия адаптор с вътрешна резба FI25 на 3/4. Постави полиетиленовата тръба FI25. Тя ще бъде основната линия, която захранва капковите разклонения. Когато трасето трябва да завие, използвай коляно FI25. Така системата лесно следва формата на градината. И така основната тръба вече е монтирана. Тук пробиваме с бургия FI14 размер дупки, за да можем да съединим водовземките. Сега в момента няма да го направя, но в момента, в който пробием и сложим водовземния оплътнител, в него вече можем да сложим самата водовземка и нея пък да закрепим за основната тръба. Ето как монтираме и маркуча след това. Най-добрият начин да изградите капково винаги си остава да започнете с основна тръба, поне FI25, а защо не FI32, и оттам вече да присъедините капковия маркуч. За повече добри съвети и прекрасни скици с монтажи може да дойдете на stabilagor.com или в нашия физически магазин. Очакваме ви!